Музиката е неразделна част от нашето ежедневие. Тя звучи вкъщи, на улицата, в магазините, в заведенията, на работното място, буквално всеки ден и навсякъде. Развитието на съвременните технологии увеличава все повече достъпността до все по-голямо количество информация и често тази информация се съпътства от някакъв вид музикален фон. За нас музиката е още едно средство да си доставим удоволствие в живота. Но дали ролята на музиката се изчерпва с това? За да разберем, ще разгледаме в серия от видеа музиката, нейните елементи и тяхното влияние върху нас и заобикалящата ни среда. Музиката е вид изкуство, в което средството за изразяване е звукът. Едни от основните елементи на музиката са тонът или звуковата честота, ритъмът, темпото, динамиката и други. Музиката се разпространява в пространството посредством звукови вълни. Звуковите вълни са трептения или вибрации, които притежават определени свойства. По този начин музиката предава информация в пространството, която човек е способен да възприема съзнателно чрез слухът си. Според свойствата си, различните видове музика предават различна информация. Част от нея умът ни обработва съзнателно, но музиката притежава силата да влияе отвъд съзнателните бариери и да кореспондира директно с несъзнателното в човека. Тя е способна да привлича и предразполага, да възбужда и успокоява, да изгражда и руши. Както казахме, звуковите вълни се разпространяват в пространството. Физическото влияние на музиката не се изчерпва в момента, в който последният тон отзвучи. Звуковата среда, в зависимост от елементите и материалите, които я изграждат, продължава да вибрира и след това. В по-фин план, музиката изгражда определени структури, които могат да се задържат дори по-дълго. Тази тема е обширна и ще я разгледаме подробно в отделно видео. Едно от най-разпространените свойства на музиката е способността й да преобразува състоянията на душата, като по този начин влияе на човешките чувства, мисли и възприятия.